Знаете ли, че жените освен циркаден ритъм имат и инфраден ритъм? Знаете ли, че всъщност инфрадният ритъм при нас жените е много по-изразен, отколкото циркадния ритъм и всъщност той контролира ежедневието ни, за разлика от мъжете, където циркадния ритъм се проявява, т.е. 24-часовата рамка се отразява на етапите от деня и от представянето на мъжа през деня. Спокойно, аз изобщо не знаех какво е инфраден ритъм доскоро, когато бях на една лекция, която промени цялата ми представа и всъщност ми даде много отговори за мен самата, защо аз се държа по определен начин, защо изпитвам определени емоции в определен етап от месеца много по-изострено, отколкото други. И тук изобщо не говорим само за менструалната фаза, тя е една от общо 4, които са всъщност нашия инфраден ритъм. 4 фази, през които преминава всяка жена през месеца, са менструация, т.е. това е първата фаза от инфрадния ритъм, втората фаза от инфрадния ритъм е фоликулярна, третата е овулация и четвъртата е лутеална. Всъщност, познавайки себе си, нашите тела и как се променят хормоните през тези 4 фази, ние можем много по-лесно да взимаме решения кога е най-подходящото време от месеца да правиме определени действия и как да ги правим. Достатъчно свързани с телата си, те сами ще ви индикират тези неща, които можете да научите спрямо фазите, в които се намирате, но когато приложите наблюдението на своето тяло с тези знания, всъщност комбинацията много по-ясно става всичко около вас, защо и как се случват нещата. Споделете ми, тъй като по-голямата част от аудиторията ми са жени, споделете ми, знаете ли в коя фаза се намирате, как се отразява тя на ежедневието ви и как можете всъщност да смекчите негативните симптоматики от всяка фаза. Коментирайте, ако темата ви е интересна и ще разказвам всичко, което аз научих, тъй като нашата прекрасна лекторка каза, че смята, че това е нещо, което трябва повече жени да се запознават, да го разпространяваме и това е всъщност нейната лична мисия, която аз на 100% подкрепям и мисля, че знанията ни в това отношение са много ниски и всичко се приема за тема табу, а всъщност това е нещо, с което ние живееме всеки месец в рамките на 30 години. Така че, 40 може би. Така че това нещо трябва да го приемем като част от нас и да се научим да се грижим за себе си по адекватен начин във всяка една фаза.